шофьорите да не правят компромиси с подготовката на автомобилите за зимата. Това съветват преди падането на снега специалистите от лицензираните автосервизи и пунктове за смяна на гуми. Диагностиката на системите е важна, тъй като студеното време може да създаде проблеми, които пряко или косвено стават причина за сериозни инциденти и аварии по време на път. На първо место са зимните гуми. Задължително 15 ноември трябва да всички коли да бъдат оборудвани с зимни гуми и стъкломиячното устройство на всички коли трябва да бъдат проверени, също спирачната система и акумулатора, запалителната система също трябва да се провери състоянието на акумулатора. Това е фаровете с електрическата система. Наблюденията показват, че в последните години шофьорите са по-отговорни, сменят на време летните гуми и търсят професионална консултация, за да бъдат сигурни в техническата изправност на своите автомобили. Има така тенденция, вече с напредването на годините, колите стават с повече електроника и хората не могат по никакъв начин сами да въздействат и трябва да се обърнат към специализирани сервизи. Вече са в ход и проверките за зимни гуми, като според последните законови промени, изискването е за дълбочина на протектора не по-малка от 4 мм. Специалистите напомнят, че доброто сцепление на сняг и лед зависи много от срока даден от производителя и от начина на експлоатация. Апелът към шофьорите е да бъдат отговорни и в никакъв случай да не поемат рискове на пътя с неподходящи гуми. Зима и лято, единственият допер на човека с земята по време на път е гумата. Нали, ако не му е качествена гумата, той все едно става като на парзалка. И особено ако е с летни гуми, не може да се кара, просто е невъзможно. От Пътна полиция напомнят на водачите, че традиционната акция зима включва засилени проверки на техническата изправност и оборудването на автомобилите.